Peugeot 307 2002 година. Това е кодът за грешка. Колата се държи последния начин. Когато се подаде по-рязко газ, двигателят започва да прекъсва. Пали лесно, но при подаване на газ има пропадане на оборотите. Когато се подава плавно газта, всичко е наред. Но когато се подаде малко по-рязко газ, колата трудно се изфорсира. Ето. Съветът при тази грешка е да се смени бобината. Тъй като по време на подаването на газ се чуваше и кихане в смукателния колектор, реших да проверя и налягането на горивото. Поставих манометър на тестовата точка и установих, че налягането не превишава повече от 1 бар. Така че преминавам към разглобяване и достигане на бензиновата помпа. Поставих проблема на помпата. Ето тази част тук трябва да е затворена херметически и в нея се създава налягане, което налягане се разтоварва през този клапан. Но, понеже тази част е спукана, този шеф ето тук е спукан и такова налягане не може да се създаде. Ето сега ще се види къде капи капката. Бензин. Ето. След малко ще го надуя с малко налягане, за да видим дали наистина изпуска от този шеф. И сега посредством въздух ще създам малко налягане в тази кутия, за да видим дали ще изпусне от някъде налягане. Ето. Ето. Това е китайска помпа. Сега ще ви снима марката. Това е марката на китайската помпа, която е сменена преди около година. Engine Patch или нещо такова се казва. Но видяхте къде се е спукала. Ето тук по този шеф. И изпуска налягането, което не може да достигне до рейката. Следващата помпа, която ще сложи на този автомобил, е Bosch. Която предполагам, че ще изкара доста години. Победихме и този проблем. Ето сега. Набира обороти нормално. Трябва само да изтрия грешката и издаваме колата.